Див екшен в София. Беженци млатиха тинейджери на Витушка. Невероятен екшен като от филм за нинджи се разигра на ПП на София. Според публикации в социалните мрежи, 11 беженци от арабски произход скочили на трима ученици на централния столичен булевард Витуша пред очите на множество смаяни пешеходци, които се вижда от видеото, че не реагират. Кадри от сбиването се появиха в мрежите и предизвикаха бурно възмущение. По думите на очевидци, скандалът избухна след като беженците започнали да се задяват с момиче от компанията. Девойката също била въвлечена в мелето. В навечерието на 8 март 11 араби са нападнали и били зверско младо момиче и три момчета насред Витушка. В центърът на столицата ни се е превърнал в ужасяващо и опасно гето, а това нападение далеч не е изключение. Честит 8 март от Витушка, центъра на столицата ни, написаха във Фейсбук Христо Иванов и онагледи случката с видео.